Община Елхово обяви процедура по три обособени позиции за асфалтиране в Община Елхово. Едната позиция е за асфалтиране на улица Ангел Вълев, втората е за асфалтови карпежи в Общината и третата е за асфалтиране на участъци от четвъртокласната пътна мрежа, която е по направление на селата Славейково, Лалково, Чернозем и Трънково. За асфалтиране на пътя за село Трънково са предвидени 60 000 лева. За пътя до село Славейково 50 000 лева и 50 000 лева за Черноземския път. След проведената процедура са избрани двама изпълнители. Асфалтовите дейности по четвъртокласната пътна мрежа и асфалтирането на улица Ангел Валев ще се извърши от пътно строителна фирма Град Тиамбол, а карпежите на близо 2000 квадратни метра по улиците на общината ще се извърши от фирма Технострой инженеринг. В момента се подменят бюрдюрите по улица Ангел Вълев, за да се изравнят и теренът да е готов за асфалтиране. Заложена е частична подмяна на плочките по тротуарите на тази улица.